Здравейте, потребители от YouTube, майнкрафтъри, мои почитатели и абонати. Аз съм Бобозелю и днес ще играя една поредица, много поредица на Minecraft Vanilla, обикновения Minecraft. И да, и това нека създадем света. Бях създал един свят и снимах на него. Със сигурност не сте го гледали клипа, защото нещо ме излизаше, че много дълъг е и не може да го качи. И нещо такова. И написах направо същия сит на той, дед го снимах. И да, един вид като народ да почнем. И с команди съм. Ако искате си вижте сида, може да се играете на него. И викам да започнем. Така за малко кеф. И може би ще е такова. Ще утре може да кача, не е сигурно. Да, същия сит, даже има сил. Що логите? Добре. Което и не го знам. Добре. Не, много лаго е. Оф. Да. Добре. Явно от скайпа. Да, от скайпа е. И може да очаквате епизоди на... Да, със същото цвет имаш точно тук. Епизоди на... Може би се казва... Боже. След училище с Бобозелю или нещо такова. И това го измислих да след като се връщам в училище, понеже с два мои приятели. Такова, може да правим и клипчета. И пътя ни е много дълъг. И викаме те да може да направим. И да такова да се шугаме с хора. И бой по кучките, бой по кучките. И мисля, че може би мобовите нали се спалха на такова, на едно също такова. Едни същи мобови се спалнаха там. Защото на миналия епизод, там дете не го гледахте, един крипър е там някъде ма гръмна направо. Беше яко. Бегай. Не. Да. Нека се видим за първи път малко храна. И това ми е първата поредица. Надявам се да я харесате. И аз. И не забравяйте, че колкото повече такова харесвания има, може би толкова по-често ще качвам клипчета и... Да, само това. И да. Да ги оставам да правят каквото искат. Добре. Тези прасета, те ще ги... Бла-бла-бла, да. Може би сега ще прекъсна след малко, защото казвам ко. И утре ще бъде един много хубав ден, поне за мене, може би. Може би утре ще ви кажа, ако се случи и нещо. Да. Както винаги има едно също нещо в това.
Да, хора, за малко ще спра на пауза и скоро може да се върне. И добре, върна се. Може би малко ще полагва. Не. Не. Абе, ако е малко ще го търпите. Не вижте. Не. Тъй. Добре, ще махна този слаг, защото... Опа. Не сте видели ти. Да, махна се. И едва ли ще играя с приятели от сървъри, защото само колко... само двама... Да, трима познавам, които играят Майнкрафт. Един не играе много сериозно, тук трябва има крипър. Или там. Не играем много те сериозно. Те играе, обаче не разбира някои неща. Другия играе долу горе, като ми... Не знам. Не съм играл с него. И имам още един и той много сериозно се занимава, обаче даже скайпа му го няма. И много рядко се срещаме. Уф. Не. Аре? Бъгнал се. Jump in the peak. Добре, викам да събере малко дравца. И сега ще пробвам нещо на този първи епизод. Защото не съм снимал много. Само 2 клипа имам. В смисъл не съм снимал с Camtasia и изчакайте малко. И така върнеса. Да. Човек, че забравих да им слушалката. И да продължим да играем. Не знам защо, но гадно, когато спираш клипа и после забравяш какво правиш. Да, и аз говорих за да пробвам нещо с този клип, понеже, както ви казах, предишния не може да го кача, защото ми беше много дълъг. Колко дълъг? 30 минути. И да, 30 минути беше някъде. И можеше да го кача и аз чурих, защото за първ път снимам там толкова дълъг клип. Се чурих защо алджеба става тъй, че не мога да кача клип. И накрая го разбрах кой. Прочетах сега, защото аз обикновено не чета какво пише. Ето пак бънатото нещо. Охо. Секс дупка. Има крави. Да. Да, аз чара такова да спра инструменти. Има шарен нататък към една пещера. И викам, що да не използваме. Да, и шарен експериментирам. Забравя как се каза думата. Ще снимам сега на няколко по 10 минути и ще ги свържа. И сигурно стана. Не след малко стане. И просто ви няма да го сетите. Даро. И аз влизам в тази дупка, където има крипари. Не знам, що много се стрескам от мобови. Да. Аз брахте ма, кой искам да кажа. Shit. Motherfucker. Чакай, малко сърца имам. И добре, сега да не го усетите ти от клипа. И